Сега продължаваме с нашата редовна рубрика «Хоби», тъй като е четвъртък. Там ви представяме странни хора с странни занимания. В случая няма нищо странно в заниманието човек да рисува, но пък, може би имайки предвид неговата професия, странно. Става въпрос за Евтим Русев, който преди около 2 години внезапно хваща четките и боите. За мен хоби, поне в моите разбирания, е дейност, която съществува сама по себе си. Някакво бягство от стандарт, което задоволява някаква жажда под различна форма. Било то рисуване, пеене, сглобяване на нещо, каквото и да е то. А в моя маниер на живеене, ако какъвто и процес да извършвам или аз да участвам в него, ако той не води до нещо друго, не чувствам удовлетворение. За така едно стандартизирано разбиране на изкуството, рамката е задължителна и мярка, и атрибут. При мен би било проблем, ако някой изиска от мен. Природата ми не е такава, че да вляза в рамка. Съответно, изкуството ми е без рамка. Широко разпространение формат на една галерия по-скоро може да навреди на свободата на едно изкуство. С тишината и неудобството на хората дори свободно да влизат, да разглеждат, да дават мнение, каквото и да било то. А в много случаи, съвсем в унисон на подхода ми към моето изкуство, обстановката е специално подбрана да бъде както отговаряща на картините, на изкуството само по себе си, така и на мястото му в средата, в която живеем, градската среда. Ако си представим един стандартен процес на сътворяването, в случая аз като творец правя картина, тя след това подлежи на продажба, както и на покупка. При мен този процес не свършва до тук. Аз искам това да бъде част от един по-дълъг процес. Като в случая, ако трябва технически да гледаме на нещата, реализираните продажби, моята цел е да средствата от тях, голямата част от тях да служат за набавяне на материали, на възможности на други хора да започнат да откриват себе си и да почнат те да правят нещо, което пък да повлияе на следващия етап. Имаме проект с партньори, организация, която така е водена от българското, от българския дух, традиции. Проекта, който работим с тях е в момента изграждане на един различен тип специални класни стаи, като естествено голямата идея е колкото може повече училища във времето да съумеем да направим такива обстановки за децата, за да могат да се чувстват някакси част от училищната система, образователната, като у дома си да се чувстват, за да могат те със свободата си да започнат и те да бъдат креативни в каквато и да е посока. Било то математика, изкуство, но това да става по един хубав, приятен за децата начин, а особено в съвременето, в което живеем, мисля, че имаме голяма жажда и нужда да точно това да се случва.